together, we can have a sing-along. Так, чё, осомёрзка? И как ты бежит? Нет. Ещё играем Сейс и ещё призыками НВО на один челлендж. Что за челлендж? Ещё увидеться он на 10 апреля. Вот мне сказали, 9, 12 часа, 19, 20. И тот челлендж, что я соцелент врага. Слушайте, внимательно. Който направи най-много килове за 10 минути, печели. Който загуби на играта, ще трябва да се бръсне мустака. Тъй че, ако искате, отдолу на едно под последния клип, напишете и от стата призвика, нещо такова. И нека да започнем. Чай, ще почнем да виж, че между другото може да са много странни хората да знаете. И това е респон. Така, добро почнем. Чакай, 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 да ходи. А, в мен това е 50. И ти че разяте по-точно, значи 59 се свършвам. Колко такива съм отрязал от тогава, толкова. За тези сега са два. Уе, чакай. Мани. Тайм си ги насървал, така работа си. Ако се питате, що не снимам от моя лаптоп, това ще от моят цепи и е смилил 10-ка за момента и товарва още повече. Нещо бомба е. Няма, ще му бият. Ще му би, ще трябва да се бръсна от така. Шет. Аре, ако смирки не бият. Аре, бе, бакил съм направил. Дотекат си, който е... Така, 3 кило са. Какай дела? Посмак, не бе. Ай, ай, окей. Така, short skill, мисля, да. Искал мя за бомбич. Ръвее. Стой, грати тупое. Аре бе, не си взема инката аз. Не си инката. Брат ми не направо не знам какви оръжи хареса. А, чай, ви тук ли сте? А, маница. Не, не трябва. Куда тука? Не пытай. Ага, зацепи. Иии. А, уже хайса. Так, винки вообще. Сейчас шум. Это, вид козочки тебе. А? Това сме го убеха с... Това...
Интересно, на цепа за панда. Не, брат, не панда, знам какво оръжие в тази. Аз колко съм? 5. Брат, ми ще ми направим улес. Като е спитна на лаптопа с тия хора и с... Ще ми моби на улес. Скоро да очаквайте влог. Може да се обръсна. Това между другото ще ми бъде по-дълго бръснен. Само да кажа. А, да, ще го снимаме с телефон. Защото все още нямам камера. Но то между другото се сетих на какви хора ми включват с тя от чата. 20. На тях ми включват. И как дропа. Абе, Майкъл. Ако искате, то ма клети как трябва по хубави игри. Да. И да не ми цепи. Дали ти по един лайк. За да може да скъпя на пункта. Ай, да кажа, на 11-та път, когато ще се бръснем, един от нас, най-вероятно ще съм аз. Е, нашия рожден ден също така. И... Това е само да кажа. Абе. Войни. Ще му бием стопора. Как ми се в мета игра с безична мишка? Безична. Безизична. Без езика. Вот так вот. Ты собственно, блин, нубары. А, заряжай был. Я вообще не пил. Так, а. Вот, вкусно, тут не пил, что я, а? Чечки, заряжай. Друг. А, точно просто на пак. Видал на кабаста. Ако чуете някой да мърмори, това е Ерен Вил. Чакай, кубрай же. Сте сам. Да, сега имаме 11 кило. Имам 100 прош мамили. Аз между другото няма да я ги видя, защото долу ми пише времето. Но за това ще видим в момента отгоре, защото снимам с секшена. Аре, не, умри бе. Е, трупа го. Не го заскъв. Лица, горе. О, не, чакай, тук съм молата, не, не. Де. Аз съм хакер. Де. Бъгвам. Бъгвам играта. Ето сега съм партията база, да ги цепим на хул. Съберем още килове, имам да не набие толкова средства. А, е, ела така, ела ти ми. А, не, индейци, индейци, бъл. Махнете се. Лицото. Право преснапам за хоба. Колко съм 13. Но малко. Найдете ли бе. 100% вече ще има минат. Не. И тая има. О, някой. Да я трепаха. Скупрат всички вътре. Бе, цепя направо просто. Трепа някой трепа. Да му трепят ме и че става лоши. Лъж. Става лъж. Не, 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 колко съм? 15-2 кило. Вече съм на 5-6 позиция, нека.
Я аз не съм слагал. Тотораки. Тотораки. Много тотораки. Ойт. Ай, какъв хет мазен не набиха. Страшно, какво беше. Между другото, ако някой от вас играят Тейвич, Тейвич, още оригиналната версия Сейс, на Орчута 6, ще знаят какво беше. Или са го забелязали това, че полицайца искат калашница, а пък кръците искат емки. Това е... Ето много безмешното. Ай, ай, чакай, нинджа! Добре, почти 10 минути. Между другото, те пък почнах с нами там приемай. От няколко секунди не остават. От няколко секунди. Това е още малко. 16 кила. 16 кила. Е, забим. В момента не забим. Добре. Прави се. Прави се. Прави се. Мятай. Дай 16 кила. 16 кила, молата. Молата, дай 16 кила. Добре. 16. Това вече времето изтича. Сега вече просто ще се... Еми добре, това беше. Не. Ай, какво? 15 минути ще играем. Защото много бъде едно ли ще му бият, моля. Сега ето тук 10 минути, 15 минути ще играем. Минем правилата в движение. Но когато има бъде този клип, са такива правила, какво му правя. Ще ми бъде, че му мине много лесно. А, не, няма три печи, бе. А, бе. Да, бе. Танка. Ей, както спести на петя. Чакай, не дима сега сега. Спести на петя. Това ти за тогава игра, спести на най. Тя са е пати и читай, пази. Ей, ти дядък наш къде са, бе. Мало. Аре, бе. Ай, трепни го този, бе. И ми дропай цяла е, молата. Аре, бе, трепи го. Ааа, взеха ми кил. Шпан тайнка. Някакво шум. По три скоростно. Остават имаш един минути. Между другото, този сервер има много хора и макет, защото не сме си правил. Така сме много хора. И който кажеш, че няма хора. Се чудиш, който трепиш. Аре, излезте ме. Аре, лати ме. Лати ме, как е въпросът. Где излезе партия? Между другото, къде майче на ръшката. Бед. Много мога сега да. Окей, са... О, чакай, къс ти е? Мандил, мандил. Опитва с нож, опитва с нож. Това е мандил. Опитва с нож, мангала. Бе, трябва с нож да изхвърлям бомби. Окей, съм 18. Ай, набрям брен, дай за моля да. Добре. 15, колко? Тук съм 16. Какъв хет ми на пиха. Ах, бе, още малко. Към мен това е нещо. Не става. Колко съм? 18 не за да направя един кил. Не ги набутах на тяната база. Ще се разсих цепят там. Аз ръшвам. Не мога трепка. Между другото не става това нещо. Деца. Детко ще пробвам. 100% ще умра, ама като иде. Не съм го пътал ти. Тъй, давайте първия. Той трепят много. Той да знам да не идвам.
Добре, сега какво сме да пробвам? KFC сега. Чай, че сте му цепата. What? Какво казва това с преди пъзва това си? Гей ме това пата е, бе. Може няколко минути остават. Добре, те го трепат много. Не виждам, че не бих си махнал това тук. Това ме е Рафаел. Добре, какво сме направим сега? Трябва се. Не се внимателно. Сега. Але бе! Бъде за най-сгълзвам. Пак. Не, шит. Това какво направи аз да не бъде да се случи? Окей, се откълска. Пърши. Ох, ами добре. Така, това ще бъде клипа. Ако сме в канал, абонирайте се. Отказах. Пишете му това на NVO11. Имам ти от стата по езика. Харесайте го. Дайте по един коментар как се приказали. Велик ден. Велик ден. И... ако имаме късмет, не може да направи по-малко килове, това се той се бръсне. И скоро очаквайте влог или в моя, или на два на канал. Между другото, някакъв човека са коментирали клипа на унбоксинга, хаштаг скъм. За сега да знаете, че Емо хаштаг не иска. И ще трябва да говорим още по въпроса, вим дали го направим или не общия канал. И благодаря, че гледах се. Поставете по един лайк да си купя нов хубав компютър. Не беше мозък. Ако искате. Ако искате, оставайте. Пишете ни, онлайквайте, дислайквайте, не бъде знам какво искате, приете. И аз имам 17 кила. Аз задържах 17 кила. Сега видим NVO 11. Ви ще увидите сигурно на 10 април, тъй че ще се видим скоро. Е, чао!